Енди да видим на екрана първия си филм. Хенът след това имаше жестоки удари срещу нас 7 месеца. Които продължават. Даже разбрахме, че от организаторите на фестивала имаме писмо, че отворено писмо, в което нали, тази прожекция да се забрани. Нас вече почнахме да не обръщаме внимание на тези неща и да гледаме напред и само да бъдем благодарни на всичко това, което сме свършили и казали, защото има смисъл. Има излезе вчера във Variety статия, което е много добре, защото е хем критическа, хем оценява труда ни. Журналиста много добре е усетил проблема с нашето общество, всъщност, защото е прочел всичките писма, всичките хули, закани и други неща. И каза, че трябва, ако някоя нация трябва да й се удари шут в задните части, относно това как бивши близки до съветския апарат, до съветския елит, членове на обществото, все още упражняват контрол, това е България. Нали? Беше много, много категоричен. Това, което си дадохме сметка след цялата работа и ние работим доста деликатно, както виждате, и никой не нападаме или не хулим или не сочим с пръст, но си дадохме сметка, че ако искаме да бъдем истински артисти, трябва да бъдем с позиция, иначе няма как да стане. И всъщност най-тъжното в цялата история може би, че Чичо Тони не е жив. Да. Да. Това е още един пример, че все пак този труд остава с държа. Това е най-ценното. Това е, че ето един такъв може да се покаже и такъв труд може да се покаже. Точно така. И вие сте. Запечатане някакси. И хората, които да се бат, проблемът така е един, че разбира се, който може и който има.